Здравейте, аз съм Спрингъма и днес ще играем на Five Nights at Freddy's 2. Игра, която много я харесвам. Едната трета нощ съм стигал. Да първо започнем. Велико преотваряне на пицарията се дава нов живот. Търси се на улица за на Фредди Фазбер пица. Какво му е се объркан? $100 и 50 цента на седмица. Нали, на 5 нощи. Ами, не смятам този клип да мина първите 2 нощи. И ако да, ще мина по-нататък. Значи, ще ви обясня играта, някои неща, някои части от нея. Това са аниматрониците. Фредди, Чика и Бони. Това са аниматрониците. Смили са ги, това са оригиналните. Фредди, може ли на там, плиз? Чика. Ето Чика много тогава се вижда. И Бони, и Фокси там. Тези и тази са ги сменили, защото другите са били грозни и агресивни. И тази игра просто много ме набира, просто да седна с вас, да просто започна шоу стейдж. Виждате, Чика изглежда по много странен начин. Чика се направи по много грозен, много странен начин, като се махне човката. И Фредди сме направили двойно по-кръгъл. Ето, аз съм изхъбил. Много съм изхъбил. Значи, трябва да плавам. Защото има много трудни нощи, които ако се лигавя, ще умра. Не искаме. Значи, тази нощ не е нужно фенерчето. Никъде даже не е нужно. Ето, шоу стейдж на видео, дали има някой аниматроник тук. И не, просто да си това и да сваткам тук. Никъде другаде не трябва. Защото ще се мари. Ако толкова бързо хъбя фенерчето. Да, сега вече е 2 часа. След време Бони ще тръгне. Малко покашвам, но това не е проблем. Мисля, че чух. Не. Така, тъпата в тази игра е, че не мога да видиш как се мърдат. Ако можеш да ги видиш как се мърдат, играта ще да е много по-готина. Най-гадното е, че винаги показва на камера 9. Окей, Бони. Да, не. Значи нагледам за Бони аз. Това трябва да се правя фенерчето. Нема спрете. Не. Значи така. Искам да го тренирам това. Се получи. Значи така. Така. Окей, нищо. Бони. Ето го, Бони идва. Само за малко да погледнах. Окей, Бони вече тръгна тук. Ето. Аз просто по шумовете мога да се ориентирам. Камерите не са нужни. Да.
ето е Чика. Чика идва. Тесно на Чика, тето аниматрониците не могат да дойдат ако са... О, окей, значи Фреди иска само... Окей, само Чика. Тук ли не? Само да проверям. Окей. Фокс. Естествено, че ще кажа Фокс и аз. Аз съм професионалист. И май не съм се чувал, защото не знам нещо, просто микрофона ми бяга. Окей, още няма нищо заплашително. Освен, че ти... Колко си грозен! Колко си грозен! Така да се навери всъщност, вече стават грозни. Чакай, Чика поне. Окей, май Чика не идва. Да, Чика не идва. Бони къде е? Бони е тук. Тук. Ето къде е Бони. Окей, тази нощ много съм се легавил. Бързо ми се изхъби. Но нищо поне. Цялото в начин ми се. Окей, нещо. Бони. Чика. Ето аз в този чум. Окей, ще спреш да... Имаше нещо. Не. Ако аз... Мисля, че става параноик вече. Окей, нещо. Бони. Значи Бони или Чика идва. Не, значи е Бони. Окей, някой чак дойде, значи е Чика. Дой, хайде, дой. Махна ли се? Махна се. И... Бони. Доставчиката пица. Доставчиката пица дойде. Преди се прибра, ами... Подам ще мина нощта. Да, това е много забавно. На другите дни им става, ето Бони, Чика тя няма нос, ле. Знаното е, че Чика има нос, има зъби, чудото пиле, но минах нощта, окей. Първа ще мина втора и клипа ще свърши до там. Да, втора нощ. Ами, да се приготвиме, да станем по-сериозни, да не хабим много електричество. Естествено, аз ако не изразя някой просто съм аз, естествено, това е само фенерче. Гледаме тази камера и само зареждаме. Правим така, святкаме. Така ще се минава с по-малко. Мисля, че към 2 часа да се притеснява, че Фокси ще дойде. 2 часа да се притесняваме. Естествено, тук не идва само Фокси, идва Булбой. И да, вече от втора нощ идват 6 аниматроника. Възможност да те убият с 7 аниматроници, но това е по 5. Мисля, че не трябва да са... Мисля, че ако напред тъй, мога ли? Не. Не знам много стратегии за всяка една игра. Много, освен... Всъщност само за първите две знам изключително много стратегии. Как да се минат нощите по-бързо, как въобще да се минат нощите. Някой... Те има чувство, че е много трудно. Не. Просто някой... Да. От... този клип го правя да 10 път. Защото другите са ужасни или защото просто микрофона ми бяга. Да, искам малко релакс. Релаксиране.
Добре. Срещам движение. Окей, Булбой. Не помня, но Булбой. Не знам, че е тръгнал. Мегъл е хубаво. Окей, вече мога да се притесняваме, че Фокси ще дойде да ни убие. Минавал съм пета на тази игра и шеста на първата. Сега съм до пета на третата игра. Съм минал първата на четвъртата игра, тъй че... Окей. Фокси, Мегъл. Вече става трудно. Особено, че Мегъл тръгна. Окей, даже Мегъл тръгна някъде. Бум е. Ето. Звук, който издава Елпи. Бомбой го няма. Окей. Окей. Бомбой къде е? Трябва да... Окей. Бомбой се види? Ой, камера. Как присяква да се снежа на Джеймска. Наш добър приятел Фокси. Съжалявам, че кажа. Окей. Справяме се добре. Етей. 1, 2, 3, 4, 5. Така са гони Фокси към по-трудните нощи. Да, съм чел стратегии. Реал съм професионал. Окей, имам чувство, че Булбой е тук. И ти ли бе? Ти ли идваш? Ти ли бе? Просто... Нещо идва, нещо. Също идва, това е въпрос. Булбой е досадник, който е ужасен. Мегъл колко е близо. Окей. Окей, толкова си. Фокси си тръгна, тъй че 6 часа ще изкарам. Мисля, ако не изкарам, ами следващия епизод. Окей, мисля, че Булбой вече ще... Мисля, видях ли нещо? Не. Не. Ой, още е тук. Щом не чуваш този разчаст звук, който видите е Мегъл на камерата, значи няма опасност от Мегъл наблизо. Ако просто те чуете фредката. Hello. Hello. It's me. Okay. Да. Да, аз съм съгласен. Окей, мисля, че тук има скрита минигране. Мисля, че скрит... Окей. Булбой, ти? 5 часа ще мина тази нощ. Ти ще гледам чичките. Има ли? Димитър, ти ли си? Алло, Димитре. Димитре го няма. Не, никакво хай. По-скоро бай. Тая шега не знаете колко време чака за да я кажа. Фокси, Токси, Парабокси. Се махна. Малко ток сме. Пак казах ток. Окей, Фокси не иска да си тръгва. Фокси просто не иска. Окей, кой точка Мегъл. И минахме неща. Надявам се клипа да ви е харесал. Няма повече да ви занимавам. Ами, много ви е харесал и чао.